песен подяваш? Айде. Госпожа Милеч, вие знаете песничката и другите деца на госпожа Шабопея знаят. Браво. Айде, готови? 3, да живее, ще изпрати хабер по едно гълъбче. Знаете, че гълъбчето може да носи вест. Писмо. Писмо, на кръчето, нещо, ако се завържи, то може да отиде от едно место на друго. И той казал, че ще завържи бял конец на кръчето на гълъбчето, ако намери хубава земя за живеене. Праща Хана Спарух писмо с възелчета да го разчитат, бял конец. Ето тук, баба Марко. И нямаме гълъбче, но имаме плаче. Имаме плаче, там се връзва кончето. Аз първо тук вързала едно плаче. Ето такова бяло конче. Ще видим какво става. И бяло червено. Да, вързал бяло конче. Ето го бялото конче. Завързал го, има такива възелчета. Ето такива възелчета, които сестра му можела да разчете. Той и праща хабер
С това конче праща хабер, че е намерил хубава земя за живеене. Обаче като хвърка гълъбчето, като хвърка, пътя бил дълъг, то се наранило и капчица кръв капнала на бялото конче. И то какво станало? Кръвта каква е? И като капнала кръвта тук, и кончето какво станало? Станало от едната страна червено. И сестра му приела гълъбчето, разчела писмото и от тогава започнали да носят конче, такова конче, бяло и червено. Сестра му сложила тук кончето, на ризата си и така го носила и започнали всички българи да носят такива кончета. А този конец, така пресукан, се нарича мартен. И за това се нарича и мартеничка. Само при нас в България има такива мартенички. Никъде, никои други деца по света нямат такива мартенички като нашите. И когато си подаряваме мартеничките, какво си казваме? Честита баба Марта. На децата казваме да са живи и здрави, да са бели и червени, като мартеничките. Дори на животните слагали такива мартенички, за да бъдат здрави животните, за да има какво да ядат хората, защото животното ги използват за храна. Така. И кога идва баба Марта? През кой месец? През кой месец идва баба Марта? През март. На 1 март идва. И на какво още е символ баба Марта? Знаете ли? Още на какво е символ баба Марта? Като дойде баба Марта, идва слънце, идва пролетта, идват птичките. А кое е първото пролетно цвете, което показва, че идва пролетта? Първото пролетно цвете. Ето там виждам. Говорим с Котиченце. Ето там нещо първото пролетно цветенце е котиченцето. То още под снега се показва. Така, значи с баба Марта идват птичките, тревичките, цветенцата. Какво е това цветенце? Какво е това? Вие сте тук слушали, ето го. Котиченце. Бялото котиченце. Баба Марта там, това рядко има котиченци, те си ги рисуват. Те ще ги научат, те са още малки и ще научат много неща. Добре, така? Хайде, сега баба Марта да ви върши мартеничките. Сега баба Марта ще ви върши мартеничките, ще ви пожелая да бъдете бели, червени, засмени, така както ви намери днес. Винаги да бъдете така. Да. Айде, къде да започнем? Нигер. Всяко дете. Чекели ми. Всяко и всяко да. Капаю. И как се казва? Огнян? Ами ти много си сравни с Огнян. Ай сега баба Марта да ти върне мартеничка. Да бъдеш здрав. И другия път ще дойда да пее. Айде сега следващия. Ще и пекираме. Айде баба Марта, възрастна. Как се казваш ти? На което има мартеничка, не даде да си вземе. Айде да се жив и здрав. Бял и червен като мартеничката. Браво! Следващия. Децата, като получат мартеничка, получават от баба Марта и дикка. Сега ще е и дикка. Виждаш ли да
раздава мартинички на децата. Цяла година съм правила мартинички за вас. Сега си казвам. Браво! Не знаеш ли песничките? Още по-хубаво да пееш до година, като дойда. Аз до година пак ще дойда. Да, и как си казваш? Много си хубава! Много си хубава! Червената си, бравата си, много послушна. Браво! Виж как съм наснала, браво! И как си казваш? Аз коя съм? Коя съм аз? Какво ще кажеш до вечера аз? Коя съм аз? Баба Марта. Баба Марта, чето, баба Марта. Трошки носи на родите. Ето и Петра. Да. И как се казва? Златка? Натка. Ма Натка, ти имаш много мартеници. Баба Марта, пусти. Браво! Много си хубава. Какви ангел ти имаш търговец. Много слушай. Браво. Браво. Ти как се казваш? Симеонка. Браво, Симеонка. На колко години си? На 6 години. Ти си голяма вече. До година ученичка ли ще бъде? Тук да ги ще да свърши. Легяр. Легяр. Ти как се казваш? Айде до година. По-добре да пееш. Айде виж. Айде следващия. Как се казва? Аз коя съм? Аз коя съм? Не може да го разправя. Баба? Марта! Да, вечера всички да разкажете. Да, сега се казва.